От по-ранната математика, която вече познаваш, вероятно знаеш за идеята за множител-делител. Например, нека избера произволно число, числото 12. Бихме могли да кажем, че числото 12 е произведение от 2 и 6. 2 по 6 е равно на 12. Тъй като имаш произведението от 2 и 6 и получаваш 12, бихме могли да кажем, че 2 е делител на 12 и бихме могли също да кажем, че 6 е делител на 12. Имаш произведението на тези неща. И получаваш 12. Дори можеш да кажеш, че това е 12 в разложен вид. Хората обикновено не говорят по този начин, но можеш да го разглеждаш така. Разбихме 12-та нещата, които можехме да умножим. И вероятно си спомняш от математика обозначаването за разлагането на прости множители, където разлагаш числото на всичките му прости множители. В този случай можеш да разложиш 6 на 2 и на 3. И ще имаш 2 по 2 по 3 равно на 12. Това ще бъде 12 в разложения му вид на прости множители или разлагане на 12. А това са прости множители. Да го запиша. Общата идея, това понятие множител се отнася за нещата, които можеш да умножиш едно по друго, за да получиш първоначалното нещо. Или, когато говорим за разложения вид, по същество вземаш числото и го разлагаш на нещата, при умножението на които ще получиш първоначалното число. Ако започнем с един израз, да кажем, изразът е 2 плюс 4 х, можем ли да го разложим на произведението от две други числа, или два израза, или на произведението от число и израз? Едно от нещата, за които можеш да се сетиш, е, че можем да напишем това като 2 по 1 плюс. 2х. И ако искаш, може да провериш, че това наистина е равно на 2 плюс 4х. Просто ще разбием скобите. 2 по 2 uh, е 2. 2 по 2х е равно на 4х. Значи е плюс 4х. При алгебричните разсъждения, това често ще бъде разглеждано или отнасяно към този разложен израз или в разложен вид, че сме изнесли две предскоби. Лесно можеш да кажеш, че 1 плюс 2х е изнесено пред скоби. И имаш това разложено на два от неговите множители. Да решим още няколко примера. И след това да помислим за това, с което тук още те запознах и как всъщност го намираме. Нека решим още един пример. Да кажем, че имаш 6. Нека само сменя цвета да кажем 6х, 6х плюс, плюс 3. Не, нека го напише като 6х плюс 30. Това е интересно. Да се запитаме дали можем да разложим всеки от тези членове така, че да имат общ множител. Това тук, 6х, буквално представлява 6 по х и след това 30, ако искам да изнеса отвън 6, 30 се дели на 6, така че бих могъл да го напиша като 6 по 5. 30 е същото като 6 по 5. И когато го напишеш по този начин, виждаш, че можеш да изнесеш отвън 6. По същество това е обратното на разпределителното свойство. Всъщност отменям разпределителното свойство. Изнасям отвън 6 и ще получа накрая 6 по ако тук изнеса отвън 6, ще имам хикс. И изнасям отвън 6 тук. Имам плюс 5. Значи 6 х плюс 30, ако го разложим, можем да го напишем като 6 по х плюс 5. Можем да го проверим с разпределителното свойство. Ако разпределиш това 6, получава 6 х плюс 5 по 6 или 6 х плюс 30. Нека направим нещо, което е малко по-интересно, където бихме искали да изнесем отпред дроп. Да кажем, че... Нека сложа новцият тук. Да кажем, че имаме една втора минус 3 тори х. Как можем да напишем това в разложен вид? Или ако искаме да изнесем нещо? Препоръчвам ти да спреш на пауза видеото и да се опиташ да го намериш сам. Виж дали можеш да изнесеш отвън една втора. Нека го напишем по този начин. Ако се опитаме да изнесем отвън една втора, можем да напишем този първият член като една втора по едно а този втория да напишем като минус 1 втора по 3х. Това е същото. 3 втори х е същото като 3х делено на 2 или една втора по 3х. И тогава тук можем да видим, че можем просто да изнесем отвън една втора и ще получим една втора по 1 минус 3х. Друг начин, по който можеш да го направиш, е да кажеш. И двете произведения включват една втора. И това е малко по-объркващо, след като имаш работа с дроб но един от начините да го разглеждаме е, че мога да разделя и изнеса една втора от всеки от тези членове. Ако изнеса една втора от този, една втора, делено на една втора е едно. И ако взема три втори и го разделя на една втора, това ще бъде три. Така че изнасям отвън една втора, което е друг начин да го направим. Не знам дали това обърква повече или по-малко, но дано ти създаде представа за разлагане на израз. Ще реша друг пример, където използваме дори още по-абстрактни неща. Мога да кажа AX плюс AY. Как бихме написали това в разложен вид? И двата члена съдържат произведение от А, така че бих могъл да напиша това като А по Х плюс Y. И понякога чувам хората да казват, че съм изнесъл отвън А. Можеш да го провериш, ако го умножиш отново. Ако разпределиш А, ще получиш АХ плюс АУ.